От 3 години имаме второто сърце и го ползваме всеки ден по 2 пъти. Трябва всеки ден да се ползва, за да има ефект. При мен аз имах коксартоза 4-та степен и сколиоза, но с ежедневното ползване на уреда аз от 3 см намалих скъсяването на крака ми до 2 см и това много ми помогна в походката. Изчезнаха болките, вече ги няма и мога от 100-200 метра, където се изморявах, вече мога да ходя километър, 2, 3 без проблем, дори и повече. Нагряващите троманиева зона за точков масаж на стъпалата стимулират цялото тяло и при умора човек може бързо да се възстанови и да се чувства много по-комфортно. С ръкохватките към тях и апликаторите с нискочастотната миостимулация, която активира кръвообращението и лимфата за добро снабдяване на клетките и на целия организъм. Дъщерята, да спомена, също го ползваше всеки ден, тя понеже имаше паднал свод и с всеки дневното ползване тя коригира и вече го няма този проблем. Надявам се всички, които имат проблеми на опорно-двигателния апарат, препоръчвам го, ползвайте го и ще видите какъв ефект ще има. Това за мен действа много добре и продължавам да го ползвам и ще го ползвам занапред. Значи имаме второто сърце E5, което много ни помогна за стимулиране на мускулатурата на съпруга ми. Имаше сколиоза 4-та степен и скъсяване на единния крак от 3 см. При постоянното използване на този уред, скъсяването се намали до 2 см. Също така моята малка дъщеря беше с паднал свод. Всеки ден правеше по 2 пъти на ден, нали, терапия върху второто сърце. Свода ѝ започна значително да се подобрява. Вече крачетата не са навътре, а започна да си ходи право и много добре се чувства в момента. Както и мускулатурата на съпруга ми е доста по-добре на този крак, който беше по-скъсен. Преди беше изтъняла, а сега се оформя много по-добра мускулатура.